Разглежданият днес Проект за закон за противодействие на тероризма е актуален в контекста на необявената война, която се води в Европа и в целия свят с терористични групировки, свързани с Ислямска държава или други, свързани с религиозния екстремизъм, колега, не ислямския. В международната законодателна практика са налице няколко варианти на закони, свързани с борбата с тероризма. На първо место има нарочни, специализирани закони, в които работят държавите, които, струваме се, са най-много засегнати от тероризма, а именно Англия, Русия, Израел, САЩ и още няколко, в това число и наши съседни държави. Втората група са държави, в които има наказателно законодателство с засилени елементи за деяния с индикации за тероризъм. Такива са Франция, Германия, Испания, Португалия и някои други. Всички останали държави, в това число и нашата, престъпленията за тероризма се третират по общия ред. Много държави, както казах, в това число и ние, се намираме за сега се намираме в този вариант. В нашето законодателство правните основания за борба с тероризма, освен в Конституцията, се намират в още 11 закона. С внесения, очевидно, днес законопроект се цели да отидем в групата на държавите, които имат специален закон за борба с тероризма. Нищо лошо в това, ако внесения законопроект за противодействие на тероризма отговаряше на потребностите на специализирания закон. Кои са по-големите недостатъци, според нас, на внесения законопроект? На първо место, стана дума и от изказванията на други колеги, липсва дефиниция, липсва определение на това, що е тероризъм. Бих искал да отбележа, че, например, в закона на Съединените щати ясно е записано, че тероризма това е предумишлено политическо мотивирано насилие срещу мирни граждани или национални обекти с цел да се повлияе на настроението на гражданите. У нас такъв запис няма. Няма определение също и за това, що е терористична дейност, що е подстрекателство или поръчка към терористична дейност. Няма определение свързано с търсене на отговорност за радикални и екстремистски мотивирани предложения, свързани с терористичната дейност. Не е изяснено, що е обосновано предложение и заплаха за тероризъм. За сравнение, в руския закон има още 20 ключови определения, свързани с темата тероризъм. На второ место, налице е фаворизиране на МВР и омаловажаване ролята на останалите фактори на антитерористична дейност. Не трябва да се забравя, че по линия на превенцията 85% от дейността в борбата с тероризма е свързана с информационно-аналитична дейност. Това, според мен, най-силно е развито в ДАНС, в двете разузнавателни служби и значително в по-малка степен в МВР. Третия слаб момент – делегирането на полицейските правомощия на служители от въоръжените сили. Те не са достатъчно добре конкретизирани, независимо, че там се цитират два члена от Закона за въоръжените сили. Съгласно сега действащия закон за МВР, полицейските правомощия са 17. Колко и кои от тях ще бъдат делегирани на военнослужащите, не са достатъчно добре изяснени. Всъщност, макар и не добре формулирано, но все пак са ясни задачите, които се дават на сухопътните войски. Не е изяснено обаче каква е ролята на военновъздушните сили и противовъздушната отбрана. Заплахата за въздушен тероризъм е едно от често срещаните явления по света. Също важи и за военноморските сили и заплахите по морска линия с терористични действия. Не е показано и каква ще бъде функцията на химическите и биологическите формирования. Ако въобще ще бъдат включвани сухопътните сили, е най-добре сегашната бригада за специални сили или част от нея, които са изцяло с военно предназначение, да бъдат преименовани и обучени като бригада за специални операции. Четвъртия момент. В проекто закона е напълно подценено ролята на държавната граница за противодействие на тероризма. Със сигурност над 99% от евентуалните терористи проникват отвън, основно през зелената ни граница. Възможно са и вътрешни фактори, разбира се, и вътрешни изпълнители, така наречените спящи клетки.
Освен охраната на границата, трябват допълнителни мерки за насищане на КПП-тата с представители на ДАНС и БОП. Искам да припомня, че вчера дори министър-председателят на Унгария в срещата с канцлера на Австрия заяви, че Унгария е на 100% защитена от преминаване на мигранти по границата с Сърбия. И че на границата на Унгария с Сърбия има 8000 полицаи и военнослужащи. Към този проблем, свързан с границата, бихме могли да отнесем и някои въпроси, свързани с миграцията. Най-странното от всичко, което четем в отчетите на Държавната агенция за бежанците, е, че 99% от бежанците самоволно напускат лагерите, които са за тях. Те се движат из страната, където си искат, други преминават в следващите държави, но контрол върху тяхното поведение в България няма. Петото и последно, което искам да отбележа за този закон, е, че наред с заподозрените в тероризъм, проектът предвижда и редица ограничения за обикновени граждани. При нужда антитерористите ще разполагат с възможни влизане в помещения и жилища, от което имат нужда. Могат дори да повредят и унищожат част от имущество в тези сгради. Могат да изземват всяко превозно средство. Законът предвижда една порочна практика от близкото минало – подслушване за оперативни цели. Не остава следа какво точно е събрано, как и с каква цел, дали е напълно унищожено и няма ли да бъде използвано във вреда на лицето, по отношение на което е упражнено подслушването. Министъра на вътрешните работи и председателя на ДАНС могат да забранят на определено лице да променя мястото си на живеене, да не променя мястото си на живеене, да не ползва интернет, да не напуска страната, да не посещава определени места, да притежава само един телефон и да не контактува с определени лица. Това без съмнение е нарушаване на някои основни човешки права. И завършвайки, искам да кажа, че в закона не става ясно как нещата, които са записани в него, ще бъдат финансово обвързани. Ние многократно сме поставили въпроса, че бюджета на ДАНС, на разузнавателните служби и други трябва да бъде значително завишен с оглед на новите изисквания към тях и заплахите към нашата държава, за да могат да бъдат адекватни на тези предизвикателства, да назначат необходимия брой хора и да имат достатъчно средства за получаване, а бих казал дори за купуване на информация. Дами и господа народни представители, парламентарната група на БСП Лява България ще се въдържи от подкрепа на първо четене на законопроекта за противодействие на тероризма. Ние ще направим свои предложения между първо и второ четене и ако те бъдат приети, ще подкрепим закона като цяло или отделни негови параграфи. Благодаря за вниманието.